Господин Сираков, само кратък коментар за двобоя. Доволни сме. Доволни сме, заяви Анаско Сираков. Видяхте го в компанията на неговата половинка Илиана Раева. Господин Костадинов, кратък коментар за двобоя и лицето, което показа националния отбор днес. Не, мисля, че е заслужена точка срещу отбора на Италия. Дано така от тук насетне да показваме по-добри игри. Защо така, за съжаление, според вас се случи така, че изпуснахме след като водехме в резултата? Най-важното, че водехме и това е радващо. Благодаря.